Чак къде отиде? Ай, избе. Маленькото гони папките. Къде? Ето тръгна пак след тях. Всяка привичка си къса. Да. Боже. Снимам тук парка. Това ми е първият видеоклип на парка с новия телефон. Първата разходка за тая година. С моята любов. С моята любов. И тя е моята любов. Жена ми. Първата и последната. Ами малко разнообразие, ето ги патките. Има и малки патенца. Виж ги. Отпреди? Да. Yeah. Ой, колко са много. И тук има трички, ама там са колко са? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Как са в редица? 14. И тук има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Капец са. Да. Аз искам да видя лебедите. 24 часа денонощието се къпе. Лебедите искам да видя колко порасна. Виж го как се е наежил машкара, виждаш ли? И как да не ме е страх, че и два са. Гъската. Не са гъски. Деде. Ай, добре. Снимам ги. Ето ги. Ядат. Ядат. Так, патенце. Ядат. Пазят се. Брин! Чего хотят? Как се гнута? Брея не спряха да се гнута. Да, чакай. Добре, яката се скудат. Отказа се, он се отказва, обаче то продължава, братче. Сега друго нападна. Виж сега друго нападна. Много буе. Иска да се гнута. Много буе. Да, нападай ги всичките. Те спа гледат от тях явно. И те гледат да се гнута. Какво е лошо? Да, ма. Тя взе, че влезе вътре. Много хубава шапка има.
Тръгна. Тръгна. Ето и дърво е много голямо, на много години. Ти сигурно на годините на Робин Худ. Маше. На Робин Худ годините. Тук са съкрили Робин Худ с бандата да обират богаташите и да дават на бедните. Тя е моята красива жена. Любовта на живота ми. Хубаво времето. Разкарваме се. Така. Лебедите? Айде, отиваме да гледаме и лебедите. Явно там има нещо ли какво и ги гони. Гаргата взе нещо. Да. Взе си хляба и... Къде отиде? Сигурно отиде да си яде хляба. Както я снимам сега, ако ме подкара. Ама аз съм силен. Тя е по-силна и му повярвай. Стига, не ме подценявай. Така. Махай се, бе. Тя да стана точно тук да кажа сега и каквато е буйна. Точно тук да стана. Очаква сега да я хвърлим нещо за това. Не искам самата. Голямо дърво. Много голямо дърво. Гаргата си изяди хляба. Маше, чак хората снимам. Аз снимам тук един плешив. Играй се на телефона. Другия до него. Другите двама. Колко хубави плаща направо. Две кученца. И сидят си, гледат си. Те с децата. Голям зом има. Много голям зон. Катеричка рунтавелка. Главите им напухо и мязат. Она е какво гризе там, хай?
Biraz ama mevsimi. Хапва си. Да. Хапва си, хапва си. Айде, качва се нагоре. Качи се. Сега другата и тя там отиде. Търси, ама дали ще намери нещо? Голямо, красиво дърво. Голямо, гледай, много голямо. Ти сигурно много години. Много. То седи тук, чака да му хвърлим нещо. Ма Да няма. ставаме тук, той... Обажда се. Оно и долу. Но то се скрило. Скрило се там. Махна се. Айде, виждам. Най-накрасно. Отива пак. Отива пак да се би. Много са буйни. А, но и натам отиде. Ето и ги лебечетата. А, да не би да и двата да са тъй Маши умрели. И аз тъй мисля. Може. Може, защото само те седят те. Да мина да видя. Искаш ли ти да минеш? Страшно. Що? Няма страшно. Няма страшно, те няма нищо да ти направят. Маша не мръдат. Май тези са умрели. Да, да. Или така си спът. Спът, Маши. Спът, да, виж, очите им са отворени. Да. Този са пери. Нема, ама може да са болни. Може пък. Ама спът. Спът, да. Супер. Щеш да ми стане тъжно. И на мен е много гадно ще Да. 6 лева да съм. 6 години. 2, 3, 4, 5, 6. Да. Ама и това са най-големи. Дето са перита. Да. Те така застанали до тях. Ще кажеш, че... Има нещо. Те не спяха да викат тези статки. Един кош добре. няма, бе. Добре, зарадвах се, че не са умрели. Те тук не станаха от тези камънки, бе. Ето я има. Кое? Ето е, пак забраденици с малкото колело. Да, ма, да. Да. Само че караше на фасове. Да. Да.
Сега ще избяга от децата. Да. И от то скоро ще избяга. Да, избяга. Снима ли я поне? Снимах я, видео направих. Видео.